Подсъдимият Стефан Стефанов се призна за виновен по повдигнатите му 9 обвинения. Най-тежките сред тях са за въоръжен грабеж в особено големи размери, придружен с опит за убийство и вземане на заложници. Подсъдимият беше съден по съкратената процедура заради пълните му самопризнания. Простреленият охранител обаче заяви, че не е доволен от присъдата. Всеки път го казвам. Не държа толкова на обещания, колкото на присъдата. Ако му дадат 20 години, долу-горе ще му удовлетворя. Служебният защитник на Стефанов заяви, че все още не е ясно дали решението на съда ще бъде обжалвано. Изцяло зависи от него. Ако желая да се обжалва присъдата, ще я обжалвам. Ако не желая, ще остане така. През есента на 2011 година окръжният съд в Сливен го осъди на 14 години и 6 месеца затвор, които бяха увеличени на 16 години и 4 месеца от апелативния в Бургас. Впоследствие делото беше върнато с мотива, че има процесуални пропуски. От своя страна апелативният съд го препрати отново в Сливенската прокуратура, която внесе нов обвинителен акт по делото.